Газът ще поскъпне с 29,6% от 1 април. Комисията за енергийно и водно регулиране се съобразява с искането на Булгар газ за повишение на цената на природния газ, пише Стандарт, като се позовава на доклад на работната група във връзка с подаденото от компанията ценово заявление. От Булгар газ поискаха цената за крайните снабдители да стане 363 лева и 43 стотинки за 1000 кубически метра от 1 април, което е ръст от 29,7% спрямо цената на горивото за първото три месече на 2010 2017 -та година. Тази цена е без акцизи, данък добавена стойност и такса за пренос. Според Комисията за енергийно и водно регулиране, цената на газа трябва да е 363 лева и 26 стотинки за 1000 кубически метра, което е скок с 29,6%. Българгаз предвижда и различна цена за клиентите, които не са направили своите годишни заявки за доставки през 2017 година, в определение от компанията срок до август 2016 година. Според правилата, тези клиенти ще плащат още един компонент към цената си. През второто три месече размерът му ще бъде 18 лева и 52 стотинки за 1000 кубически метра или за тях природният газ ще бъде с цена 381 лева и 78 стотинки. Искането на Булгар газ ще бъде обсъдено в Комисията за енергийно и водно регулиране на 28 марта. Ако бъде прието това увеличение, вероятно ще поскъпне и парното.